Към широката оферта различни видове газови и електрически котли, които се произвеждат и доставят от фирма Термона, спадат и газови и електрически котли с по-голяма мощност. Тези котли са много подходящи за свързване в каскада. Фирма Термона може да ви предложи не само котлите, но и свързването им в каскада. Каскадната инсталация се състои от няколко котела, свързани един след друг. Котлите могат да бъдат кондензни, евентуално с класически димоотвод или принудително отвеждане на димните газове. Уникалната конструкция и специалното свързване на котлите ТЕРМ дава възможност плавно да се увеличава инсталираният капацитет още от 24% от номиналната мощност на най-малкия използван котел. Високата мощност на цялата инсталация дава възможност, например, за използването на газови кондензни котли ТЕРМ 390. Новата тенденция в последно време е свързването на топлопроводни електрически котли в каскада. В каскадата можем да включим 16 настенни газови котела. При използване на котли с 90 кВт можем да постигнем мощност чак 1,5 мегавата. Но имаме отзиви, например от Русия, където изнасяме много стока, че там има каскадни инсталации и за 4 мегавата. Tak i 4 мегаватové котелни. Използването на каскадни инсталации е подходящо за всеки един по-голям обект. Високите цени на централното отопление или остарелите котелни помещения принуждава кооперациите, но и, например, училищата и други собственици на големи сгради да търсят по-евтино и същевременно по-екологично и по-надежно алтернативно отопление. Нашата жилищна асоциация управлява 22 обекта. За всички сгради бяха изготвени проекти за изграждане на газови котелни помещения. До момента 16 са завършени, а други 2 се изграждат. Ако говорим конкретно за това котелно помещение, икономията на газ за последния период е почти 50%. Значително се спестява и електроенергията, която преди се изразходваше от неикономичните двигатели. Друга важна икономия е и обслужването на котелното помещение, което е изцяло автоматично и може да бъде управлявано дистанционно. Цената на котелното помещение зависи най-вече от броя котли за отопление и нагряване на топла вода, а също и от големината на резервоарите. Каскадната инсталация се побира и в малко помещение, например мазе, склад или перално помещение. Котелното помещение може да се разположи и в горната част на обекта, например под или над покрива. Строителните промени са минимални и вложените инвестиции се възвръщат много бързо. Отвеждането на димните газове се извършва през облицован комин. Зависи от условията за изграждане на котелно помещение в сградата. Комините могат да бъдат вътрешни, например, могат да се облицоват комини, които преди са били в пералните помещения или първоначалните котелни помещения. Или коминът трябва да се изведе навън по фасадата на сградата. Коминът минава по стената, на място, където няма да пречи. Самият комин се изготвя в цвета на фасадата и почти не се вижда. Имаме отлични впечатления от фирма Термона, която изгради котелните помещения на всички наши сгради. Каскадните кондензни котли работят евтино и надежно. Velmi vysoké úrovni. Фирма Термона предлага не само доставка на котли, но при желание и доставка на каскадни инсталации до ключ. Всичко от изготвянето на проекта до крайната реализация със собствени сервизни екипи или мрежа от дистрибутори. Фирма Термона ви предлага проверена и много надеждна система от каскадни инсталации, които работят с котли марка ТЕРМ в стотици котелни помещения по целия свят.
Допълнителна информация за каскадните инсталации, различните видове котли и останалите източници на отопление можете да намерите на сайта thermona.eu.